се върнем обратно на срещите с клиенти, да ми разкажеш, имаш ли възражения по време на презентации? Разбира се. Как се правиш тях? Първо, когато много ми се повтарят възраженията, търся да си изчистя презентацията. Защото... О, чудесно, защо? Защо означава това за тебе? Това лампичка светва. Но това светва, че аз имам грешка в презентацията, но, която води. Ама чакай, не е възможно клиентът. Клиентът не е разбрал, това са негов проблем, моята презентация е перфектна. Или със сигурност клиентът всъщност... не ме е разбрал. Със сигурност. Да. Комуникацията не е това, което аз казвам, а комуникацията е това, което другия разбира. Разбирам, точно така. И ако аз имам повтарящо се възражение, първо гледам да си оправя презентация. Тоест там светва лампичката, внимавай, тук нещо човек нещо... не разбира. Точно така. Изчисти, замени. Точно така. Добре. После забелязал съм, че много търговци, когато има възражение на клиента, те почват да се оправдават и почват да мънкат, да се чувстват неудобно от това, че клиента им е казал нещо. Клиентът ми възразил, което е 100% негово право. Което е 100% негово право. И истината е, че в търговския разговор, който е по-убеден, той... Убеден в какво же? Убеден в своето мислене и в това, което представя. Тоест, който е по-убеден е... Който е по-убеден, обикновено убеждава и другия. Можем да видим в изборите, които бяха в САЩ. Тръмп спечели, въпреки че понякога правеше много нелогични изказвания, но на база на своята безумна убеденост в това, което говори, личните си убеждения, начина по който го казва, увереността, маниерите си, нямаше значение това, какво че няма, нямаше значение какво каза, важното беше как го казва. Аз винаги се старая да, когато казвам нещо, има значение какво казвам, защото това е информация за клиента, той на база на нея взима решение. Но има значение как го казвам и много често хората имат възражения, защото ти не го казваш достатъчно уверено, не им предаваш твоята емоция и ако ти кажа, ми да, то планираме, че ще бъде успешно, има тук едно проектче, което развиваме. Естествено, да, ще имаш възражение. Думи, нали, умалителните думи. Умалителните думи, да. Провачването на един проект. Да, да, тук да, се да, прави. Почваш да търсиш какво да го говориш. Добре. Да. Въпрос, кое е най-често срещаното възражение, което ти имаш и как се справиш с него? Най-често срещаното възражение, то пак зависи от продукта, който предлагам. Да кажем, ако предлагам някаква инвестиция, дай. Каква ми е гаранцията за тази инвестиция? Чудесно, как отговаряш? Аз казвам, ще отговоря на въпроса ви, той е много интересен. Само да ви попитам, за вас какво значи гаранция и къде до момента сте срещали? Много чудесен контравъпрос, ревъпрос, който задава Георги. Той помага, за да разбереш дали правилно се разбрал какво иска да каже клиент. Да. За да си сигурен, че... Да, т.е. и това е изчистващ въпрос, който на теб ти помага да пипнеш с хирургическа точност на базата по всяка вероятност на това, което си чувам, нали? Да. И не е нападателен въпрос, защото в много търговски книги казват на въпрос отговори с въпрос. Но това е малко кофти, да не може да получиш отговор. На въпрос с въпрос или... Пак ще повторя, не препоръчвам директно на въпрос с въпрос, защото това създава триене. Пак ще повторя отговора ми. Ще отговоря на вашия въпрос, само за да съм сигурен, че говорим на един език. Да. Да ви попитам за вас какво означава гаранция и къде до момента сте срещал. Чудесно. Окей, добре. Интересно е, а всъщност, когато продаваш, да речем, финансов продукт под формата на застраховка живот, ангажимент, който хората трябва да поемат за около 20-25 години, да. Там която е най-често срещаната като възражение? Възражение? Не знам дали ще мога да си го плащам. Добре, толкова дълго време. Не знам дали ще мога да си го плащам толкова дълго време. Много ми е дълъг срока. Не знам дали имам нужда. И как отговаряш на не знам дали имам нужда? Не знам дали имам нужда. Тогава мога да му кажа, виждам, че в момента не е на дневен ред за теб да мислиш как финансово да си подсигуриш здравето. Добре. Само да те попитам. Когато в един момент представи си, че ти се наложи и вече имаш нужда. И тогава не можем да ти изключим за страховка, защото ти вече ще имаш нужда. Когато това стане, би ли искал в момента да си изключиш за страховка? Предполагам, отговор на повечето хора е да. Замислят се, става един такъв вътрешен процес, в който аз млъквам, облягам се назад. И чакаш, мълчиш. Тоест не прибиваш клиента с още въпроси, с още ползи от продукта ти, а просто задаваш ли въпрос, който да бръгне надълбоко? Точно така. Който да си поиграе с емоцията, да предполагам ти искаш той да си визуализира или тя да си визуализира онзи тега в момента, в който някой му казва, ами сметката ти е 15 000 евро, той си каже, вау, аз ги нямам тия пари, пук, що не се направи тогава за страховата, да, да. И спираш, и мълчиш, и чакаш, нали така? Точно.